Да го мютваме това се. Да. Да го мютваме. Ама какво да пикам? Маняци, слушате да, ние сме бесни селендури. И ще качваме бесни видеа, така да го кажа. Ще се забавляваме много, надявам се и вас да ви забавляваме. Това ще ни е нашия първи клип. Ще има и още много от сърце. Ако ви хареса, ударете камбаната, абонирайте се, елате и да избухваме. Това мога да кажа. Добре. Ти кой си? Че ми е много интересно. Не се познаваме. Днес аз не бяхме долу. За първи път се виждаме, аз съм коцата момчета. Много се вълнувам да съм тук, да видим това видео, в което всички сме се правили на пълни идиоти. Колко по-тъпо мога да направим. Стабилно, добре. Аз съм онедет на дуа презервативи, маняци. Ще ме видите, няма смисъл да се представям, това е. Удобно ли е сега да предизвикаме? Пивака съм. Отворя буркана. Толкова. Ма гледай ме в гърдите, Кой не то стига, бе? После не говоря. Добра физуна, бе, беше момчета. Днес изправяме Линшо срещу 15 момчета. Как ще се справи тя и дали ще намери любовта на живота си, ще разберем към края на това видео. Сега нека да посрещнем и нея. Линче, как си? Добре съм. Готова ли си да намериш любовта? Между другото, да. В смисъл? Няма да съм готова, но съм дошла тук да си намеря мъж. Наистина да си намеря мъж. Ето виж, сватбени ногти съм си направила. Ама ти имаш вече някакъв пръстен, това имаш и годеник или... Ами не, просто на този пръстен става. Много яко. Добре, значи да разбирам, че ти наистина ще търсиш днеска, може би, евентуално, някой, който да ти допадне и ти да имаш бъдеще с този човек. Виж са, зависи какви момченца си ми подбрала. Ако са ми е така до тук, всичките няма да знаят. Хубаво, ако... Той е да нормално. Да, нещо такова. Най-малкият, кой беше най-малкият? То спижет падна футболист, той беше най-малък. Май да. Че имаше някой по-малък от него. Сме някакви кочове на От мен, да, на колко ми? Да, ще би има голямо, защото тя ги пита за годините, така че ще... Мене май между другото съм единственият мъкта. Да. Ти си дърза, ти. Остават нещата, имаш една почерпка вечеря от всички. Благодаря. Добре, аз те оставям, отивам при моите колеги горе в апаратната, Добре. където ще те коментирам. Момчетата също. Няма да лъжа, малко съм нървес. Така ли? Що? Искам да си много хард с тях. Много хард? Ма Да. после ще ме хейтя. Добре, бъди себе си тогава. Айде, чао. Ние хейтим някой без това, няма проблем. Значи Че само за карт не беше. Скъпи приятели, днес тук в апаратната, както аз се наричам, ще бъдем с един много мой известен приятел. Румене, здравей! Съм готов вече! Кей, стаечката, която се чуваше винаги. Няма проблем. Да. Леле, какви неща са се чували там. Данка, как си, братле? Няма проблем, всичко е наред. Готови ли сте, момчета, да консумираме малко мъжка енергия срещу Лина? Ще консумираме мъжка енергия. Малко кринч пред мен. Да, прозвучава. Много зле. Срещу Лина. Чакай, бе, това какво е това предаване? Аз къде да видя? Това е някакъв таргет. Колко последователи трябва да стигнем? Дай да им се скараме първо на тия хора, брат. Рома, скарай им се. Как могат да гледат видеята и не са абонирани? Хора, абонирайте се, бе. Това не е сериозно. Да, не е сериозно. А те са яки видеята. Значи цъкайте subscribe към банката и лайкове. Колко? Той е някакъв изненадник, брат. Има някакви записи. 20 Не,000. той буквално е изгнанник, брат. В смисъл, ти си седнал на шибаното диванче, той е от Заря, брат. Той е от Заря на някакво столче. От даскал. Като шефчето. Не, от даскал, брат. Столчето от даскал на диванчето. Няма проблем. Малко дълко влево. 20. Здрасти. Здрасти. Дейвид, само приятно ми е. Как? Дейвид. Дейвид. Да. Дейвид, защо ти отне толкова много време да дойдеш? Защото идва от Люлин. Да. Спойлера, брат. Що пика?
Да, да. И малки нужди. Какви нужди? Малки. Има малки нужди, ли? На колко? Да, с нужди бяха много големи за всички. Тя ще си казва, че извади от смока да полее. Какво малки нужди. Камерата трябваше кенехте да е. Колко си? 24. Ти? 24. Да. Аз съм на 21. Супер. Дейвид, за съжаление, ще ти кажа не. Добре. Убихме. Да, тя въобще не го пита, тя го трябва. Само защото кенехва пред нея. Той Кенефа беше за всеки пред нея, само той ще кажа. Да. Отказваме, защото ми се ходеше до туалетна. Бих излязъл на среща нея, защото изглежда доста добре. Здрасти. Здрасти, Лина съм аз. На 18. Как? На 8. Тая той е по-висок. Милен. На 26 години съм. На 26. Да. А, малко си голяма. Така, имам чувството, че се едно в казарма да дъгъм. Аз не знам, между другото, сега. Той беше много готин той. Много добре. Да. Аз Той по-добре как си колко мен, бе. Виж за него не. И за мен по принцип не е проблеми с Да, и погледи. ти се също се занимава с доста неща, така че си доста по-зряла, отколкото Така е. се предполага. Аз се изнесох на 15, Бялата знаеш. ябълка, От бе. 15 годишна сама живея. На 18, малко по-късно. Нищо пак добре, че не живееш с нашите. Коя зодия си, Милен? О, почна се. Въпроса на годината. Ако брат в Ники Кънчев има въпрос за 200 000 лева, то ще е коя зодия си, бе? Аз го виждам така, за 1 милион лева въпрос. Кой въпрос ще ти зададе Линшо? Какъв ти е асцендента, бе? Бе, какво работиш, все как се казваш, де, какво правиш тук? И ти? Допълнително отговор, няма да Микаел. Малко нужна. Да. Ето го! Този е да, според мен. Ама не, чак. Помежду другото, като тръгвах да излизам, имаше нещо стърчащо, така го извитах в тези някой е бил майка. На бекстейджа са чубраш, И аз някой е бил майка, стана много и да виждам и към бе. Да, Direction. Здрасти, Лина съм аз. Здрасти, приятно ми е. Висок стат. Явор, бе. Ко каза, бе? Не бе, радо бе, Да, те харесвам. Да, бе, ма не бе. Брат, то на пръв поглед нормално няма. Татуировки минава. Радо. Как, Радо? Да, точно така, Аз още не съм- мога да говоря. Ти виждала май преди в такова видео. Участвал ли си? Да, Колко хора наприх звездяра, Да, бе? наше момче. Добре, един въпрос, ако трябваше да избереш между мен и Биляниш. ти. Аз? Да, По-яко Добре, по-лъскана съм. На колко си, Радо? според тебе на колко съм? 23 Нагоре. и 4. И 6. И 6. И то с колко мен? Много яки тата си. Благодаря ти. Наборите. Кажи сега ти коя зодия си. Телец. Да, айде да. Ники Кънчев, пасти на Илия, Значи, три са. Това ми казвам. Ева. Виж ли телците колко ни уважават хората? Телец, бам. Да, той телец, братле, даже На 7 родни дати сме такива, да. Да. Говеда, ама какво правиш? Ти коя зодия беше? Коя зодия Ай, беше? той има също телец. Абе, Абе, залагаме, следващия е тежко не. Не, Сега ще видиш. според мен следващия ще е някакъв много голям образ. Здрасти, Лина съм аз. Кой е този, бе? Абе, много познато момче, май съм Да. ходил някъде. Някакъв селен. Пекде съм го виждал на филма. Той не е ходил никога там. Иво съм. Иво, Иво. как ти е цялото име? Само толкова. Само Иво. Кола, брат, наши са били стиснати и съм дали повече. Ето този образ имах предвид. Добре, откъде си? От едно село до Търново. Търново? Да, Болярски град. Тук в София ли живееш в момента? Да. Коя зодия си ти? Аз абсолютно всички ще ви питам. Инат. Най-големия инат. Той от телец и всичките. той. Овен ли си? Близо си. Лъв. Не. Телец? Рога, да. Телец и миналия беше телец. И на него му Ето, казах, хубаво. да, и на тебе ще ти кажа, да. Той беше много хубав, обаче, защото ти вика, брат, не трябва да, просто тръгвам, разбираш ли? Не, ти отли си, бе, Радо влиза такъв, брате, тато си, мато си и е дилър на всичко. Бе, брат, той ще си живи живот, бе. Ако на някой нещо му трябва,
Отдолу си тайна. Здрасти, Лина съм аз. Здравей, Иван, приятно ми. Имаш много сладка усмивка, Иван. Благодаря ти. И този има шанс. Да. Какви истории не разправиш на бекстейджа, братле. Направо на уби с уния мацки там от това, с уния грабежи. То беше жесток, да, шеф. Дето такова да ония шеф. Какво ти казаха, да следиш кръста? Да. А този кръст? Този кръст. Следиш ли го? Лека е оборотно. Омага, и той има кръст, омага. Кой набор си? Перфектно. 0-3. И аз съм 0-3, ама съм по-голяма от тебе. Кога си роден? Януари. Айде се хванем на бас, искаш ли? Опа! Кога си ти? 1 януари. Да бе! Ма и ти си Козирог, значи. Козирог съм. Айде, значи свърши, приключи матч. Ние залагаме на Радо, ама може да стане нещо объркване. Радо и Ванката ще има дуел накрая. Дали ще се разбереме с тебе? Не знам. Нека ви има. Този въпрос му го зададе същия. Дали се разберем с тебе? И Аз бях на стран. също. А? И темата бита също. Да, абсолютно също. Дали се разберем с тебе? Ела, това е положението. Мене вече ми избяга от главата. Хубаво, така мистериозно го загадна, хареса ми и да, ще ти кажа, айде. Благодаря ти. Добре. Браво, Ванка! Браво, Ванка! Видя ли какво прави? Да, ти Стана горещо! На колко години си? 28. 28? Да. Кой набор е това? 9-5. 9-5? От старите са. Ти си от миналия предишното век. поколение. Да. Аз съм на 21. Откъде си? От София съм. Много е пасивен, брат. Само отговаря, ама нищо не връща. Ако мога... И той е насран като мене, брат. Аз бях същия. Стига, Дори бях по-кринджър. Бях по-кринджър. По-вероятно ще... Не говориш Между другото, най-ци кой беше най-якото нещо според мен в цялото студио. Наистина супер много ме изкефи. Туалетната. Това беше свещеното място там. Грала. Най-истинното място в студиото. Не, аз между другото също ще го направя така. Реагира на 15 момчета срещу туалетната, брат. Можеше да бъдеш един човек на тази земя. Така. Кой би бил той? Жив, мъртъв. Който и да е човек. Морган Фриман. Морган Фриман? Да. Заради гласа ли? Да, много е добър. И особено ролите и самата история в... Това беше много добър отговор, хареса ми. Ма и ти имаш хубав глас иначе. Той си остана вкъщи. Аз съм снощен. Къде си бил? Карусел? Познава, да. Леле, всички са били в карусел вчера. Каш ли да ме заведеш другата седмица? Друга седмица не мога. Няма да направиш време за мен? Командировка съм. Какво работиш? Програмист. Да. Кентите в сак, брате. Сякаш жена ги режи тия момчета, което нали не е много... Ама не, момчета си е стабилно. Това е много... Не, беше стабилен. И когато съм стабилен, здрав, як стабилен. Какво стана? Какво работиш? Програмист. Да. Какво стана? Той каза, че работи програмист и тя... Да. Те програмистите имат пари. Има кеша. Аз мислех, че ще отпадне, бе. Има кеша. Ето. Приятно ви, Борис. То се разкарва според мен. Този пиш, братле. Аз не спойлвам нищо, аз просто мисля, че Той е е написал разкарва. история, той е човек, разбираш се. Той е Борис, братле. Аз мисля, че той просто е направил правилната инвестиция в прическа. По принцип, да. Той си го казва момчета накрая. Вижу. Стига, Не, той е... В смисъл, той знае, че печели в момента. Той е верно разкар. Той каза, че е видял преди да влезе в студиото. Той аз я видях, смисъл, минах с колата. Я видях на задния джам. Те знаеш какво си казали, братле? Че му е 22 танкавата и мога да плеска по Направо не е имало клип, братле. Значи, тя го е питала, нали, и сега като се видяхме, се прави на непознати трябва. Да, и той казва, както искаш, той отрязал още. Да, бе, казваш, защото ние сме си Да, тежните са такива, братле, наобратно е всичко. Ако ги отрежеш, ще харесват. Ако им даваш всичко, няма да харесват. Някакво много... Жени, бе, жени. Не, каза ми, да. Ние да не спомняме, като май го спомнахме целя. Как ти да няма проблем? После ще го отрежеш. Ви, Борис. Лина. От Рус съм на 22 години. Той директно почва, не съм го питала, веднага анкетата. Коя зодия си, кажи сега бързо? На коя ти приличам? Везни. Fuck off.
Fuck off ли каза, бе? Везни ли си? Да. Да, бе. Да. Аз имам скрит талант, аз наистина това нещо го правя прекалено често. На коя дата си роден? На 2 октомври. Ама това наистина е Везни, той не ме лъже. Мале, аз съм много луда, бе. Кой ти по анимационни герой? Няма си представа какво е анимационен герой. Познавам една, дето е... И говори ето така, е много експресивна и всичко бих да знае. Имам един приятел атлет, той такъв като Любен Дилсин. Мани, ще ми купиш ли куче? То така се лафи, бе. Тя ги по същия начин. Тя е експресивна, ама не толкова, не толкова. Здрасти, Лина. Аз съм го много грамаден. Чекай, обущите. Но малко Супер Марио те го... Да. It's me, Mario! Забей! Малювал, добре. Стабилен. Аз не съм стабилен. Мамо, Чисто черни дрехи погледни. Купен си, да. Не бе, аз това съм с малювани и такива кости. Тя може, брат. Знаеш какъв е матчът тук, братле, между тях двамата? Той е с черно и тях черно, дрехите му са лилави, пък нейната аура е лилава, братле. Сата е лилава. Да. А ти в момента... Лилава, сега... Да! Ама какво си ти? Приятел! Але мой. Как Божидар? Божидар. Всеки път, като влизат тук момчетата и си казват тяхното име през моето име, и аз не мога да го разбера и трябва да ги карам да ги... Спойлер алърт, настран изцяло смисъл, ако някой не го разбере, брате, не знам. Да му критичен, брат, ти ще видиш като задава някакъв въпрос. Ти кажеш, че си Божидар, братле, тя е ясно, че... Тя вече е клекнала, разбира се. Тя е клекнала и чака Божия дар, разбирате ли? Аз мисля, че тя няма психика. Направо не мога. И този е да, брат, и този е да. Хуй обувки, добър аутфит. Бързате, изнервен ли си, Божидаре? Не, въобще. Не си? Хич, гледай как играе. Не, да ти танцуваш, ти... Да, изнервен си. Още го държи от тега. Не, брат, не съм. Как? Стреляй. Аз съм малко изнервена, да ти кажа. Що така? Еми, не знам, притеснявам се. Аз съм тук да намеря истинската любов наистина днес. Па да го намериш, не знам. Настран! Братле, ти къде я прати, вика, дано да я намериш, не знам. Мен не му и бе, да, съм чакал. Къде съм? Затварят Само да пикам и се връщам. Някой покая ли му са между? Що си не покажеш? Питам от интересно. Няма кафенца. Няма проблем. От кафето беше според мен. Аз пих двойно, брат, не знам. Кой ако купеш 6 пъти? Двойно кафе. Да. И брат ти начин, ти парк направо. Да, продължавам. Нищо не каза, аз съм твоя мъж. Няма такива неща, да го намериш късмет, ти пожелавам. Добре, ще ти кажа да тогава. Тук дори са го отрязали, защото беше толкова насрано, че не е завярен. Буквално са го отрязали. Ти отряза и тя ти казва, да, бе, как? Не, той имаше разговор още след това. В смисъл, те тук дори не показаха, когато ме пита каква злодия съм и такива. Защото бях насрано, той няма какво да излъчиш. В смисъл, и преди да ми каже, да, беше и тази брада ще я махнеше за мен. И ти са го отрязали. Ти кой каза, не ли? Не, казах и вика може, не знам. Как може, бе? Зависи от вечерята, ва? Не, нямаше как. Много насрано. Само ако много ти ботка. Здрасти. Здрасти. Лина съм аз. Венцислав. Венцислав. Венцислав, да. Много яки имаш на Трапстар. Благодаря. Извинете, пита, дрипва тук джорданките, дънките, харесва ми татусите. Я да ти разгледам. Джорданките, дънките, ама моите не можа да ги разпознае да я прави позорката да я. Са лебронки, брате, моите са лебронки. Както и да е. Не, Джордан. Просто Джордан. Ако виждаш всеки ден лебронка, не. Както и да е.
Значи бобката му се допика супер много, като почудо ли му се досра, там... Дея се с тебе. Ти оцени на колко години е това симпатично момче. Какъв тип жени харесваш по принцип? Много относително, между другото, да ти кажа. Трябва на характера да ти харесва. На характер по-скоро, да. Моя характер харесва ли ти? Не те познавам още. Не ме познаваш от това, което си видял? Да, сега ми харесва. Добре, не съм ти дала някакви ред флагове. Може би тук дупката на чорпогажника е малко ред флаг. Не съм я видял. Или го чух? Да, няма проблем. Как очаква някой да изнае характера, брат? Ти май не чух го казах. Дупката. Технологичен отвор, само той ще каже. И тук дупката на чорпогажника е малко ред флаг. Не съм я видял, спокойно, теглям там. Те са видяли публиката вече и са го изкоментирали 100%. Скъсах си я на идване в метрото. Няма проблем. Закачиха ме. Случва се. Щом нямаш проблем да имам дупка на чорпогажника, значи си добре, ще ти кажа да. Братле, щом няма проблем да се вози в метрото, значи всичко е наред, брат. Няма какво да стане. По-важно е кой е направил тази дупка в метрото. Мен това ме е интересно. Как си направил дупката в метрото? Не мислете как тази дупка е така, помните, в метрото и бум дупка, брат. Е в метрото? Някой е закачил. Тя не каза, че някой е закачил. Той рада е де, брат, той не мога мисля. Тук ли си? Аз нямам веднъж. Да. Супер. Потърка се по сърцето. Аз реално не разбирам защо едно момче казва, за мен е важно характера. Ти като излезеш на първа среща, виждаш първо външния вид. Виж са. Един човек да говори истина, да ебам, мама мой човек. Да излезеш на първа среща, не е ли опознаш като човек? Не, смисъл ти за да излезеш. Само те гледам. Не, виж, ти за да излезеш с нея на първа среща, първо виждаш по-вънка, нали? Нямаш скенерата да видиш характер и такива. Ако не те привлича външно, ти няма да излезеш. Ти не може да твърдеш. Има логика. Да. Чакай, бе, брат. Чакай малко. Здрасти, Константин съм аз, приятно ми е. Само да си котик! I'm gonna fuck you up. Здрасти, Константин съм аз, приятно ми е. Изгърдите напред. Казвах напряко. Коце. Папи Ханс. Да. А не Кики. Кики за първ път го чувам. Аз имам един приятел Константин, дето Кики му казват. Откъде? Аз искам откъде Кики е Константин. Да, някой детска филм, че ли е, Кики, Рики, бат. Кики, do you love me? Откъде иди? Бали момент. Аз не знам откъде излезна. Завършил ли? Така, момчета, тогава в момента е момент. Официален въпрос. Завършва ли е Даско? Да напишем в коментарите. Той го каза, не се свързва на нас. Важно да се справят. Но на колко си? На 24. С какво се занимаваш? Имам клуб на морето с моето име. Ма кой? Кики Бич. Искам да си наболява. То каза за хвалено, брат. То заради си. В един клуб в Карак са на Ма по принцип има пал, да, има пал, а Карак си нивата, веднахме си като шефове. Много добре. Ти си по-голям от мен, добре. По-голям съм, по-близо. С какво се занимаваш? За момента съм между работи, имаме горе-долу интервюта. Обаче както държи от тягата. Да. За момента съм между работи. По-близо. С какво се занимаваш? За момента съм между работи, имаме горе-долу интервю, така да се каже, в понеделник. Не, този е за не. Добре, още един последен въпрос ти задавам. Тук отговора е разковничето. Добре, скипна се. Ако се скараш с твоята приятелка, много сериозно се скара, тя иска да късате вече, как ще й се извиниш? Как ще я накараш да се върне при теб? Много зависи за какво ще се скара, наистина, обаче... Ако сте виждали Чехио, е само момент. Тук майка си малко на сранката. Не, обаче, това те пита някакъв въпрос, кама. Да, те ще ти дам моята шпага и ще те зарадвам вътре. Ще издумкаме много. Редакция обаче няма да бъде. Трябва да се направи пак една за словията вътре. И вика, изрешете го. Подход.
Мис, защото не мога да го кажа. То не че другите мога да ги кажа. Портос. Я кажи ти, бе. Д'Артаньян. Ти бавиш си. Как ще я накараш да се върне? Много зависи за какво сте скарали наистина, обаче ако връзката е била много добра с този човек и тя наистина много добре мисля за нея, ще се извинявам по всякакви възможни начини, колкото време отнеме. Ти White Knight ли си? Да. Симп? Много ясно, ако е за... Ти не слушаш какво говоря. Точно се слушам, аз да те интерпретирам. Ако ми пука за жената ваша, с която съм, ако е... Симп е... Чехлю, ама... Смисъл, много зависи каква простоти напил, ако ми изневерил, вътре повече набия и ще изхвърля отвън. Няма да пия. Няма да пия жени, не пия жени. Ама просто този човек се случва. Чак да си Когато обичаш някой, лата, ама тя като се бори за тебе, каква е файдата? Ти само на минус. Ако двамата се обичате, няма да го позволите да стигне до такъв етап. Ще се извинявам по всякакви възможни начини, колкото време отнеме, никога няма да се откажа. Лина съм аз. Как Симон? Симеон. На цар си кръстен? Да. Харесва ми. Много хубава блузка имаш. И ти. Моки. Не, какво ще кажеш? Моки. Не бе, Кики. И също си облечен много добре. Да. Харесва ми. Много хубава блузка имаш. И ти също си облечен много добре. Много ти благодаря. Ох, много е сладък. Душичка. На 20... ти си по-голям от мен иначе. Малко. Браво. И очилата много ми харесват. Браво! Ти си го направил сам да цял живот се старах да съм... Той колко каза, че? На 20, за 2 години по-голям от теб. Цял живот. Той човек, ако стане чичо, някой вече не е, ще казва, аз на твоите години бях с една отгоре. Да си знаеш. Да си знаеш. Нищо пред мен. Аз много харесвам мъже с очила. Ами, голям се удърси, ще ти кажа да. Сдържай се още малко. Да видиш моите как ме образят. Здрасти. Лина съм аз. Приятно ми. Аз малко как лича, защото ме боли глезенчето. Извинявай. Не от неуважение. Няма проблем. На колко си Марти? На 20. Ти? На 21. Не, верно. Излага, той на 19, брат. Аз знам. На 19? Да, той каза. Нищо сега, може да ги навършва. Излагам аз, ама само мене не мога да бъдещето, братле, момчето е перспективен. Той знае, че е на 20 по някой време. Вече като познавам с някой на 60. Кога? Много оптимистично ще са. Аз не знам дали ще ги живеете. Ти си по-малък, 0,4 ли си? Да. Добре, по-малък си. А по-висок ли си? Яла до мен. Не, как ме бате, тя сляпа на главата. Цаките, къде са цаките? Той тръгнава, те. Мене също... Ама това те подаде, бе, бате. Мене също ма меря, ама е топ обувки пък. Моите боти обувки, бе. Не съм баш на земята. И бях колко... Ма тя ми вижда добре, не съм според мен. Ако не се движиш, няма да те засече. А по-висок ли си? Яла до мен. Виж какви са яки, мен ме изкрифих. Опа! Мислех, че си по-нисък от там, като те видях и по-нисък ми се стори, ама айде. Нещо такова, да. Първо, коя злодя си? Добре, последен въпрос. Всички. Да, ма, какво значи нещо такова? Между другото, да сме ви казва, че го е видял като идваше. Аз като влизах, в нея? Някой ходеше към кенефа и почнаха да викат, да бе, излизай, падна на земята да се смее, братле. Да, брат, тая туалетна, братле, съм сигурен, че е по-посещавана и от НДК по време на концерт, братле. Наистина ни направо съм убит. Имаше опашката, а те бяха... Да, опашката кенефа. Моите 20 пъти. Един час. Имах флот безплатен, мат, ме пичка хватих по челата. Много важен. Слушам. Другия Свети Валентин. 25-та година, аз съм ти гаджето. Така. Какво ще ми подариш? Това е добър въпрос. Знаеш какво ще й подари? Неговата 20 годишнина, братле.
Защото той е перспективен! Кола. Зависи какво харесаш. Кола. Сега, ако трябва да го измислиш от сега за другата година, какво да ми подариш, какво се? Според мен си скефи на белезници. Не знам. Не знаеш? Нещо яко. Почивка. Нещо. Почивка? Що не? Къде ще ме заведеш на почивка? Париж. Париж. Ще заведа в Надежда. Никой се кажеш в Надежда дълго. Железо колкото на... Ще види такива неща, където никъде другаде няма да ги види. Няма да изтевена, бе. Да. Ли си следващия участник? И той ли е от участниците? Здравей! Лина съм аз, приятно ми е. Не вярвам. Ние се запознахме. Аз съм Христо. Да, Христо. Това е за теб. Колко е сладък! Стабилен. Той ме изпреварил с включената игра. На 26 съм. Да. На 26 съм, Оня гледаш перспектива, тъй като гледа в миналото. В един период 26, брат, са. Няма какво. И съм магиосник. Виж какво имам за теб. Леле, още плюшени играри. Ама то откъде го задива? Признам по-късно. Той е достъп до бекстейджа, той човек е преди нас. Той е светлинни. Аз намерил нещо правилно. Той отива просто се забавлява маняк. Да. Да, всички тигър. Той я държи назад, така. Крие розичка. Това е за теб. Добре, нещо. Познавам много добре. Аз не знам. Извадиш ли беброто край, брат? Тук мисля, че си скъпо победител. Ключи играта, бе. Това е. Значи, жените, брат, дадеш ли тези неща? Подарят си пари и той е сладък. След толкова няма какво, брат. Довърши. Да. Добре, нещо. Познавам много добре. Откъде ми го намерихте дома, мъж? Гонете ги другите. Казах ти, тя не харесва мъци. Те е верно, че имат бив. Яде за теб са. Мевро. Ти коя зодия си? Козирог съм. Ами, ще ти кажа не. Братле! Чао! Толкова истински тигър, брат. Това я приключи. Всичко и даде, всичко и взема. Да. Ами, ще ти кажа не. Благодаря ти. Вземи си парите. Що ме тигачите? Не, ще кажа и аз. Какъв беше то брат в матрицата, смисъл? Това е най-великият човек, честно. Привет. Здрасти, Лина съм аз. Добре, приятно ми. Добри. Ти участвал ли си преди в такова видео? Не. Защото познат ми се струваш иначе. О, може? Може да съм те виждала някъде? Той има подарък. Може. Между другото, аз имам един сладък подарък за теб. А това за мене? Да. Да? Измислихме го докато... В смисъл той го беше взел подарък, обаче нямаше какво да го опаковаме. И нека ме пречели супермаркет, те гледаме на лодо и търбичка тако. Как е търбичка на биола? Братле, мислехме се го Залагам за портокал. Стига, бе, брат. В оранжев. Йоанката познава, братле. Той най-вероятно го видя. Не знаеш, брат, кой е. А то кой имаше? Портокал! Бас мога да. Не мога. Йоанката, брат, бе. Сега представиш си верно портокал да я подаря. Не, как портокал, бе, учи се. Joke's on you, I'm into that shit! С какво се занимаваш? Ти казах ти, братле. Лина, отвори подаръка! Какво има в подаръка, Братле, като ти казвам. Да. Уби. Аз съм по фабриките, да. Ето отига. Брат, така се прави. Да. Стабилен. Ама виждам между другото кринджа в очите. Виждате ли кринджа в очите? Само малко. Аз го виждам, да. Кои очи? В нейните.
Как такова? Бата, аз съм медиум. Лина съм аз. По прегръдките ли? Сега съм по прегръдките. О, О, но! Гринде! Но! Гринде! Как се най-бейсик името? Добре, как ти казват напряко? Жоро или попряко Роки. Как пряко? Роки. Роки! Това вече е яко. По принцип всичките дето се казват Георги, Иван и тия най-бейсик имената си имат някакъв такъв шано прякор, по който да ги наричат и това ми харесва. Добре, какво ще ни изготвиш на първата ни среща? Любима храна имаш ли? Имам, да, но няма да ти я кажа, трябва да я нацелиш. Мисля, че е паста. Паста? Да. Добре, много добър гест. Телия. Ох, добре, окей. Айде да. Айде да. Заминаваме. Челе, той така е влезе. А той като ми 2 евро. Как се бухна? Той е много пак. Добре, окей. Айде да. Три, 2, 1. Bye, have a great time! Ама забележете, аз как напомням, ако някой е забравил. Дайте само коспресор тест. 2, 1. Край, брат, приключихме. Кой? Това беше от нас. Гениално го измислихме това. Всичко останало е черна снимка, да знаете, няма повече. Да, това беше от нас. Бъдете живи и здрави. Много драго. Без да се кам драго. Дани, тя беше току-що жестоко пранкната. Благодаря. Дани, който ме гледаш горе в стаята, ей, това са пранкове, моето момче. А познаваш ли ги ти от Анди Студио? Чувал съм ги, брат, ама не съм ги гледал. Дай да ме запознаеш, ако... Добре. Само на мен ли Йоан ми харесва повече от Лина вътре. You're gay. Барса! За късното да кажеш, човек ще... Какво търсиш, бе? Не, тук... Какво търсиш, бе? Някакво влизам. Какво търсиш, брат? Тук като седно някъде, брат, от пипа. Той търси туалетната. Терминатор взимаш някакви дрехи, братле, от някой и влизаш с това е хищник, коравец, капитато, гледаш с жертва. Аз не виждам, че тя седи и си тъка на телефона с някой, добре да влизам и тя си тъка, брат. И съм някакво... Какво става, брат? Това нормално ли е? Това ми казват, влиза и тя си тъка. Най-яките работи стават точно, когато видиш ей така, смисъл, без никой да очаква. Здравей. Здрасти. Нещо по-интересно има в телефона. Ударих 100 лева преди малко. 100 лева ударих преди малко. Да си ти честити. Аз много казино цъкам, това ми е най-големия порок. Чакай, дай ми една секунда сам. Всъщност не е порок, кефа се. Неуважение. Всъщност не е порок, да, аз много се кефа, не е порок. Чакай, че имам безплатни бонуси. Стой. Ох, чакай, че ми пуснаха безплатни бонуси. Добре, готов ли си да започнем? Аз съм готов. Ти, как се казваш, Радо? Точно така. Виж как ти помня името. Брат, щом те е запомнила, трябва... Да, ти си ако не мога да говори камерата, то не умам. Че никой не е запомнила, бе. Така ли, бе? Да, ти кой ще запомни. Не, брат, това е, защото съм единствен, който не мога да говори. Не мога да казва Ро, обаче се казва Радо. Има лойка това нещо. Ще е бавка, не знам. Има лойка. Впечатлен съм. Ма това ли ти е пълното? Чакай, обзалагам се, че първото ти име е Радостин. Не. 5 лева за Радослав. 5 лева Радослав. Позна? Ти как позна? Аз ти чух малко бях. Как го бате? Ти отгоре, брат. Гледай. Дай ми 5 лева. Гледай и се Добре. Имаш ли 5 лева? Имам. Имаш? В тебе ли? Извади ги 5 лева. Извади ги 5 лева и ми ги дай. Айде! Така се правят пари, хора, залози. Нямам точно 5, имам 10. Я го накарай да си преброи всички пари в портмонето. Колко имаш всъщност пари в портмонето? Я ги преброи. Да, ти всичките пари. Не бе! Не искаш всичко да ме знаеш, а? Няма да ме подялва на имуществото, бе. Добре, айде за още 5, защото имаш 10 на цяло. Да. Се обзалагам, че имаш куче. Не. Нямаш куче. Добре, сега ти тя ми дадеш тия 5. Не,
Схемаджия. И сега не даш. Не, пак да не забавяме, че съм улински дилър вътре. Да, бе, пък и можеш да й кажеш, ти ще бъдещата ми кучка. Нямам нужда от куче. Аз нямам кеш в мене. Значи не ти дължа нищо. Залагам 5 лева, че има сини гащи. За 5 лева, че гащите ти са сини. Имаш право. Не са, защото моите са. Между другото, наистина. Моите не са, за съжаление. Не вярваш ли, чакай също. Сини са, аз ги видях. Ама кажи, че той не си е показал неговите. А ти реално твоите не си ги показа? Искаш да ги покажа? Еми аз не ти вярвам, че не са сини. Може да си ме измамил за 5 лева, аз съм много такава. Няма Искаш ли да направиш 3 предположения за мене? За пари. Ти ще кажеш, ти ще си определиш колко пари. За пари. Ако познаеш, аз ти ги давам, ако не познаеш, ще ми ги даваш. Имам предположение, че ти имаш куче. Не беше много убедително. Еми защото имам на село, обаче то не се... Да, не се бои. Добре. Другото ми почина вчера. Кофти, тъжно. Моите са болезнования. Вчера. Тъжно. Разстроих се много, чао. Много се разстроих, Чао, чао. Oh my god. Какво гледаш тотално, братле? Това е мъжкото кучето, бе! Стига! Стига, бе! Ти гледа! Как ли аз ти го гледа? Ма мяза на Дилан. Що мяза, бе? Образът е... По-добре са му дуите, защото съм доста чил като човек. Това смятам. Ако ми избере, ще се радвам на нейната компания, ще се позабавляваме, ще ни е готино, ще ни е приятно. Братле, ти ще направиш самата в карана, какво забавление? Ама чакай се, бе, какво за мен е забавление? Здрасти. Здрасти. Отново. Това е с кафето, братле. Нашата пана първото, което му го даде чаша кафе, знаеш какво направи? Скрияне. Имаше сърце вътре, братле. Да, той каза, че ще гледа. В чашата вътре имаше сърчице, братле. Да, а те нали съм гледал на там, ти представяш между другото наистина да... Аз бях много дъхан, че ще бия по едно време. Брат, той беше топ миленски, и много голям пич. Единствен, който я дигна, и другите брат, ако можеш да уритаме. Не, просто. Само вас. Не знам дали слушаш Милен съм аз. Да. Как ти викам Галината? Лина. Лина. Да, Лина се казва. Може и секси да ми казваш. Също, защото... Може да ми казваш и секси по принцип. Както искаш да ми казваш. Обаче само ще ви кажа нещо. Оператора ми е любимец с този човек. Какво му е целате? Затова подарихме черепа на него. Ние не го кринжахме. А беше много да направя кафе. Оле! Помоли го да те целуне по челото. Искаш ли... Я не сяде, я ела. Харесваше ми така да си по-близо до мене. Аз съм малко повече. Искаш ли да ме цункаш по челцето, така като си по челцето? Той иска да се потопи. Трябва да има, може ли някакъв другаде? Погледни. Обаче, има някакъв вайб между тия двамата. По челцето? Виж, брат. Много страстно хареса. Ма дай по-страстно да не съм тук. Май можеш и по-страстно, я прави по-страстно. По-страстно? По челото? Да. Не иди да си гората, аз съм бърши този една част. Да го пита дали иска някъде друга. Да го пита дали иска някъде друга. Някъде друга да искаш ли? Някъде друга да искаш ли? Кажи, искам да... Мале, какво ти мисля? Не, съм напълно честен за... И баха му майката, хвана го срам, човек. Абе не бе, как бе, направо казваш да, искам да ти... Аз съм напитам усите ти, направо го казвам. Кай, ще направя такъв полилингус, че тя... Човека се превъзих. Къде? Къде? Предполагам, се досещаш. Добре, това може и вкъщи. Я ми целуни кръщето за късмет. Искаш ли да ми целунеш кръщето за късмет? Ако бях, аз ще да има. Може ли малко по-надолу? Аз бих казал, не го пипа, аз ще го целукам без да... Няма да ми го подаваш, да. И малко ще се отплесна леко така. Ето.
Ама пусни го върху гърдите ми. Върху гърдите ми и тогава го целуни. Има пусни език. Чай, целуни го пак е така. Искам аз! Има съседа, има съседи, тя да спъта сега. Не, 4 се оправя. Няма съседи. Той взе най-хубавото. Да, нахляба мекото, брате. Много точно случай. Какво най-много харесваш в една жена? Какво те възбужда най-сексуално така? Или ми сподели някакъв странен... Само да кажа нещо, момичетата, които гледат, имаме контакти на всеки един от момчетата. Повечето са необвързани, обаче са много готини. Ако има нещо, пращаме ги, няма какво да стане, човек. Да пишат на лично на бошката. Фетиш. Добре, имаш ли някакви странни фетиши? Не мисля. Като крака или пипала или някакви такива неща? Крака. Обичам думкам сепи, момчета. Само ти Значи, отводи с крака. Падам се пожени от Чернобил. Път силно си пипала, бебата. Да, казвам ти, не е завършил образование, тя не анатомия не вижда. Крака или пипала или някакви такива неща. Крака Пипала беше следващия. Добре. И да докосвам, но да целувам не ми се случва сега, но може съм отворен за това. Примерно били ми лапнала палеца на крака. Би ли ми целунал палеца на крака? Да. Да? Ето, като вече биберон. Отпуснах се, да. Ама като биберон или само да го цункаш? Като биберон. Да. И като биберон може. Добре. Последно, покажи ми как би правил секс 69. Покажи ми, може с диванчето да не демонстрираш, не с мене, че тук това е за YouTube. Някоя секс поза. Покажи ми, може с диванчето да не демонстрираш, не с мене, че тук това е за YouTube. Някоя секс поза. Някоя поза, твоята любима поза с диванчето. Ама не любима поза с жена, по принцип. Айде не любима поза с жена, ами по принцип. Обаче мът си иска да му направят нещо лошо, сигурен съм. След този маляк, има му нещо. Нещо демонстрирай. Добре, сега ще демонстрирам на момента. Добре. Жената е легнала... Последно сме с жена, така ли? Това е жена, нали? Не е мъж. Не, това е легло. Добре. Легло е добре. Леглото, тя е наведена така. Ама жена ли е или мъж? Ама жена ли е или мъж? Жена е. Добре. Само с жени имам сексуален контакт. Добре. И аз така. И ти така. А с мъже? По-рядко. Принц трябва ли да прекляка? Да. Да се задействаш нещата. И принцип, ето така е движението. Мога да влизаш, братчето ми. Какво това е? Компот ли е? Да, бе. За мене ли е това? Да, бе, днеска е ти си най-лудия обаче, най-лудия. Донесъл ми е компот от ягоди, любимия ми. Ма това наистина ли е за мен? Носа си го в нас. Бабата го прати. Си най-лудия маняк, човек. Няма да ти кажа името. Илонка се казва. Илонка се казва. И аз той поможе. Ама ти много си се отпуснал, аз се изправи малко такъв. По-мъжки да застанеш такова, така, брат. По-мъжки такова да се държиш. Ти откъде си по принцип? От тук съм, от София. Сериозно? Столицата, брат, не знаеш как е. Така, искам мъжко нещо да направиш, ще се чувствам все едно съм тук насреща с Рапунцел. Ятно, че косата ми е по-хубава твоята, леле. Той този компот аз не мога да го отворя по принцип. Исках да ти демонстрирам силата си, обаче той е такъв с... Искаш ли ти го отворя да го... Можеш ли? Да. Айде, ти си мъжа. Айде, пробай. Домашен е, сериозно. Аре, докажи, че си мъж, искам да го изпиеш целия. Можеш ли да го екснеш? За теб съм го донесъл. Да, така няма да остане така за мен. Аре, ще играем канаска. Това е достатъчно мъжко, че го разби така между другото. Удари ли си ръката, братчето? Добре ли си? Не бе, супер съм. Добре. А от цел няма какво да стане. Не си сме много здрави. Готов ли си? На 3. 3. Цяло Била. Това беше много рязко, чакай, не бях готов. Така си играе, маяк. Така си играе. Сила от мене. Ти къв бъж си? Нямаш сила. Обърни масата, ядосай се. Обърни масата, Линчо. Въобще не си ме оставя. Честно. Сигурен ли си? Ще си измислям. Честно, човек. Кой ще можеш ти, бе? Помогнал на мен. Мразя пътювци. Аз много мразя пътювци, тук трябва да ме биеш вече. Ами разбирам те, да. Айде, готов ли си? На 3. 3. Кажи му, че е дуфен шмърт. Давай дуфен шмърт, бе!
Не, аз имам чувството, че наистина го бия, все едно не ми се пуска въобще. Нали това ти казах? Не мога да играя канадска. Манячето наистина не мога да играе канадска. Я му кажи да стане и му обърни в очила. Тука... И хубава, да. Не ми викаш келеш. Абе, мислех си, че аз съм от село. Обърни. Това е контента, това е. Много странно. Ама нищо, няма проблеми. Ей, ядосах се, ей! И са какво? Обаче, знаеш какво, имам чувството, че имаш носки колкото мъци коса. Носки колкото мъци коса. Ти лута си! Ти лута си! Ти лута си! Шоура! Така бе ти тебе, бе! Това беше... Аз те почна връща, то беше бе, те бата остането, бе, знаеш ли? Направи. Еми, така де. По-добър съм от другите, защото не съм по-добър от тях. Ако ме избереш, ще отида някъде на круиз, на някакво много екзотично и яко място. Ако не ме избереш, ще направя най-добрия избор през живота си. Брат, мъчи да иде при мен. И ти ме гледа такъв като ощипана госпожица. И личеше на огъл, аз поглед и кажа, дай такъв братле, седи. Ма гледа по един час, те аз се обикна с гледа и по-добре там, гледам към мен, се завъртях и му видях темето. Кажи ми какво е засада, аз да те изпитам малко. Кажи ми какво е засада. Какво е засада? Да. Да ти го обясня? Обясни ми, да. Това е тотално. Когато ти го сложа отзад, докато спиш, брат! Ей, къде си каза? Искаш ли да ме тръпнеш назад, докато аз се обува? Искам, да. Ама чакай, не е още. Програмист. Тежък. Леле, давай. Ще го обърна, тук ще дойде, ще се скара пак. Още малко. Още малко. Скадали сме. Следващите 2 години с нея, как би ги определил? Като интересни, динамични и не за мен. Браво. Лека е оборотна. За хапата. Тея ти ли си? Тея нищо ли шума, след малко ще е за да знаеш. По-добър съм от другите, защото първо съм от Русе, най-красивия град в България. Добре. По-спокойно, по-спокойно, брат. Сега хубав град е, Русе. Абе, Велико Търново си, Велико Търново. Само това ще кажа. Благодаря, но все пак, брат. Значи, Русе, не е лош. Наистина, не е лош град. Това е по-хубаво от София си. Ама, навсякъде в България е хубаво. Няма нещо добре. Велико Търново, край, точка по въпроса, давай. Хубаво, айде, що ти казвам. Мисля, че си спечели от Русе, най-красивия град в България. Мисля, че си спечелих срещата. Другите направо няма нужда вече да излизат, може да си ходим и да приключваме. Следващите 2 години с нея биха били интересни, бих казал. Тя е много интересно момиче. Маняк, той ще като някаква фънко поп-фигурка. И той е бил на партията. Чакай. Останали са му тиковите вратли от дискотеката. Такова си се 15. Добре. Ма не стоиш мирен. Мирен! Добре, ето. Имаш 15 секунди да отидеш там, в мъжката стая, да намериш достоен противник и да се върнеш тук, да се биете за сърцето му. Да се бием? Да. Двубой. 10 секунди имаш. Много спокойно тръгна, разлезна. Влезна на героиция. Идвай да се биеме за сърцето на Лиги. Не! А те вече почеха да се бият. Страх ги от мен. Страх ги от тебе! Нали? А, така! Айде! Тук сте го изрезнали, тя влезна. Ти влиза баш като копчето, бе! Малето, тук са го изрезнали, тя дойде някой. Ма, вика крещя такова. А, така! Айде! Айде, тръгваме.
Мале. Аз тук подарък. Мирно. Кученце. Мирно, на мен търсва подаръци. Мирно, засади до него, айде. Много сладко кученце обаче. Така, войници, да ви огледам малко. Тя сега ще избират добитък. Трябваше да върши някакъв Имате повеза, брат. 30 секунди в тази зала да си намерите оръжие. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 секунди им стигнаха, аз затова им дадох 10. Готови ли сте да се биете? Чакай сега на аз по средата. Кажи им сега си намерят и броня. Вижи какви са отрепани. Дай броня да си намерят. Ма вие не сте така защитени много остри оръжия се избрахте. Намерете си броня, имате още 15 секунди. 15, 14, 13, 12, щит, живо, щит! Да се пазите с нещо! 10, 9, студите целото е ваше! 8, 7, 6, 5, Нямаш щитове. Много умрела работа, сержант ти. Линче, кажи, че не изпълняват команди, дуела се отменя и ще бъдат екзекутирани двамата от теб публично сега пред камера. Няма да има двубой. Заставате така на двамата пред мене на колене, ще ви екзекутирам. Е така, двойна екзекуция. Шлап! Oh no! Гринге! Измислихме гениалната идея, защото... Чай да чуете гениалната идея да аз казвам. Малко двубоя не беше толкова двубоест, колкото нас. Брат, то нямаше двубой. Да. Тия двамата не искаха да се бият. И затова ни дойде гениалната идея да им дадем по един презерватив, да го надуят и да се бият с презерватив, който спука балона първо на другия, отпада. Бабте... така, сега ще гледаме дуел с кондоми. Здравейте отново! Избрахме и това презервативи и там мъц, братле, се Съболезнования, разбрах, че кучето е умрял. Оле, душичка ти за това ли? Да. Миличка, много ти благодаря да се Чай. Едно малко се притесни, като тъгната пушка. Не, аз исках си кажа, най-на братле, тя ма беше като това. Обаче житото не стана на време, следващия път като се видим. Нищо ти остават. Аз сега ще ви карам да правите голяма глупост, понеже последните двама не се дуелираха за моята любов. Те са виновни за това, че вие... И сега ще трябва вие да се дуелирате вместо тях. Те са виновни за това, че сега ще ви се случи нещо много лошо. Но ще трябва до смърт да се биете. Има повечето дупка на кино. Много има, братли. Това всичкито в метрото е станало докато да се биете. И аз ви давам оръжията, ето ви го. Един за теб. Това на шпага ли това? Може да използвате зъби. Мога го хванеш с двете ръце, да пуснеш това да го хванеш. Тук трябваше да спука, брат. Всичко, абсолютно всичко е позволено. Мога го хванеш с двете ръце. Тук трябваше да спука, брат. Има на дупче, да? Ръце да пуснеш това да го хванеш него, както искаш. Тирай го. Ти си истинския победител за мен, но ще трябва да те екзекутирам сега. До сега не съм се бил с презервативи. Странно беше, не мислех, че се спука толкова лесно. Почвам се замислям дали да ги използвам въобще, щом се пука толкова лесно, ама... Как да пишат нова? Бабче, ще не знам нещо! О, тя се стана капки! Здрасти. Какво? На двамата не са го показали ли? Къде са нашите момчета? Не, може да са след него да не. Да. Има време. А чакайте, Ема не, това че жълтката са падна това. Стига, не. Кажи му да го гали с тебе и започни да ревеш.
Той го долоби. Мисля, че е време да ти кажа кой погребваме. Кой погребваме? Ами погребваме твоите шансове да бъдеш с мен. I've fallen and I can't get up. Добре. Началата на гадки, мале! Батно от тебе, бе, бате! Бате, как си ме? Това беше доволен. Бате, на толкова без него, бате. Никаква жена там не заслужава да бъде, бе, бате. Отвратително. Ще дойде нага това да иска. Абсолютно, бате. Тя бъде на предашена. Отвори го, Иво. Чакай аз. Момичета вече бяха дошли, да. Заповядай, господарке. Какво ми носиш? Ей, господарке. Туршийка! Леле, какво блюдо! Какво има тука? Морков, зеле. Морков, зеле с водичка, с сок. Къде да намери туршия за морков? Къде да намери туршия, бе? Точно сега? Сега го направи? Да. Леле, какви умения! Леле, и той ми носи малко. Леле, какви умения! Какво ми носиш ти? Охо! Леле, това ми е любимото. Това ми е най-големия порок. Семките постоянно ги чопля. Аз тази лъжица мога ли? Да. Мога да си хапна сега да пробвам? Да, можеш. Не, аз се пробвам, той беше... Да пробвам ли туршийката? Пробвай, да. Специално да направим. Иска ли камерамена да дойде да я снима тази туршийка? Колко е хубаво. Ето я туршийката. Кажи на Меди да не обръща гръб на кадър. Да ти кажа Кажи на честно? Меди да не обръща гръб на кадър. Върши рибата! Лина, ти си моята любима натам? Лина, ти си моята любима. Ако наистина не обичаш, удари ме. Слушай, колко гениално го измисли. Не, слушай. Колко гениално, той го повтори буквално. Се жертва пак за нея, не са. Слушай. Верно. От гроб до море печелиш моето сърце. Ти си моята любима. И ако ме избереш, ще останеш моята любима. И ако ме избереш, ще оставаш моята любима. Който? То дори не му даде да с друга дума. Той не е смисъл. Повтори същото. Какво му е? Тя не заслужава, бе! Видяхме колко сме готини. Маняци, слушайте, бе. Тя те абонират и да им последват, защото ще имаме още едно... Да. Имаме още много пустоти, ще качваме, ако сме ви забавлявали. Последвайте, цъкайте камбани, мамбани. Оставете някакви коментарчета с идеи. Да, идеи какво искате да видите от нас. Ние сме песни селендури, бати, нямаме спивка.